единия ще мога да го такова. Айде. Айде, баня номер 5. Обой краката. Гей, тук ще намокри апарата. Айде, браснарина. Събуй там. Айде, теляка. Номер 5, банята. Витке, не се смей. Вид колко се хилиш на готово. Бягай сега на страни. Бягай назад. Бягай назад, там иди. Ей, самият крака. Дигай крака. Дай крак. Дай крак. Дай крак. Боли ли бе, дядо? Обаче перфектно се справя. Между пръстите. Разпери пръстите. Разтвори пръстите. Баня номер 5. Айде. Следващия, моля. Колко взимате на крак? Аз така ще ви Айде. с такова. Качай, айде. Номер 2, киляка е готов. Айде, спирай.